Стайлс, трябва да ти кажа нещо, наистина е сериозно. Какво? Просто... Наистина не трябва да кажа... Ухапам върху лъка, не човек. Така че, ако искаш, повярвай. Такива измишлятини не съществуват. Да ти докажа, а? Да. Чу ли този бой? Друго. Мисля, че това е чичо ти. Ясно си. Ека да отидем да го хванем. Днес няма да стане. Да тръгваме. Не стоим този да го направиш. Да тръгваме към снастане. Очаквайте епизод 2.